Как се беше наредила? Ма виж, че не зад баира, ми тука си... Пред баирата, аз не виждам много добре. Зад къщата, бе, не зад баира. Слушай, аз телевизия не гледам. Не, в гората, бе. Пред гората е. Пред гората е между къщата. Пред гората е, на самичката излиза от бурмичката. Той самичката беше извикал полицията тук, ама проявява на център за наркотици. Той точно на самичката от крана излиза да гледа. Крана е познал да гледа. Смайли го това самичките, да го е басички. Самичката дава паричката. Абе, дава, дава. 5 лева. Той дава, ама взема много. Ние не има взимат на работа, само той има взима. Всеки ден има взима. Той си прави къща, самичката си прави къща на Малдивите си. Лайно ми е пъщал и сега му и на лайно и не той си мисли, че съм казал на Бистра да се махне, да не работи при него. Ама тя беше решила да се махне преди това. Само не знам кой му запали джипа, че май би го гръмнал. Ма той е неговия ли? Кога ще бе? Ще чакаме да се мръкне, па тогава се прибираме. Да видим дъгата колко по-дебело ма остане. Знаеш къде свършва тази дъга? Не, аз не мога ти кажа, защото не виждам. Тъй като гледам, свършва някъде там. Кота е бе? Нищо, отиди. Иде има да имам 2-3 лева, от джоба другото манито. Спирт да има. Така се чуе като излъжията, измамията, украде ти вземе парите. Трудни бухути, супер бухути. И най-вече е супер нещастни. И всеки вика дай. От днеска, който ми каже дай, вече не ми е приятел, не го и познавам. Тая дума да се не чува при мен. Дай той, дай му, че то за мен не остава нищо. Аз дам, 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 че хуя ли си ям. Я дам и аз че хуя всички си. Е, така, дъга, па не съм очаквал тук направо. И аз не... Аз нямам и очакване. Винаги очакване, неочакване. Аз нямам и очакване. Най-важното е да очакваш. Виж, за сили са дъгата, аз ще казах, че ще засили. Е, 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 е. Сега слънце напичаваш ли по-силно, и сега ще засили още това. Е, това е, човек. И този часовник никога не покажа еднакъв час. Винаги покажа различен час и никога не е верен. Абе, наскоро, къде гледах един филм, дето един търсеше си приятела. Дай ракия, дай ми зле да умират те. Отиде да го търси в Хималаите, че той е изчезнал журналист от някакво списание, фотограф. И он гледа един тигър, бял тигър, дето излиза много рядко. И ма той свали апарата и он вика, що не го снимаш, бе? Той вика, аз съм го снимал, бе, аз искам да го гледам, бе, аз за това съм изчезнал и ме търсят, бе. Защото стоя тук и гледам тигъра, бе, човек, това е истината, е, его, его. Какво да... Какво го... Аз сега го снимам с камерата, ма за какво го снимам? Обаче камерата никой не може да ти даде абсолютната истина. Не, това на живо няма друга камера, като тази камера. Не е така хубава, да гъд скоро не даде да. И то между гората и къщата. Точно там е на самичката кръна. Не бе, това е баш гарата там, не е самичката. Ами оттаме бе, аз съм е сметнал. Е, къде е? От линията, от линията. От линията на влака. Е, иза да сам бе. Къде ще е сам бе? Нищо не може да е. Той има някаква... Глед, почва синьо, зелено, жълто, оранжево, минава на червено някакво. Лилаво, надолу, лилаво. Да, лилаво отдолу. Съчка, от какво се бяха тези ги? От слънцето бе? От капчиците. Причупват, разделят светлината. Да. Защото, нали, спектър на части. Да, ама... То северното сега не мога се обиде. Е, бабите в Троян затова дадат с черно, защото ги стопля слънцето. Не, че са всичките на погребения. Защото са си погребали мъжете. А, няма кой ги те повечето жени са... Тей. Те зато и са измислили пенсията. Има ли власт, която да дава живот на вас? Кукли. Кукли. Дървени и камени. Кукли на вириги. Т.
Аз бабичката съм питал, дето долу държи да спират музиката в заведението. Викам, аз свира на кавал тук по центъра, не ти ли пречи? Тя ми казва, не, ти свириш различни работи. Значи музиката е пречи, че едно и също отдолу, но ти не. И полицаите идват един път следователи, тук е един малки момченца, такова. Ти кай не пречиш на никой тук, на другия ден идва един рус полицай. Ма тук не мога да свириш еди колко часа. Аз знае, вика, кои се обаждат. Викам, ма сега обадиха ли са? Не. Ми тогава, кой искаш, бе, путка майна, и аз продължих свириш. Час и половина свирих и се записват. И той ми живее горе на долеля ми. Батав, чибаняк. И после свира, той с детето си, за жена си, аз три пъти свирих покрай него, той с слива, такъв един. Свири си? Да. Те са свият всичките им съм добре. Тия деца за първи път в тяло, като ги видиш тук по центъра, като си свира, те се срамуват, е така се свира. А чакат само да пуснат музика, да се изтърсят три път други с полицаи. Като взема да се бият, да се убият, да се колят, няма полиция, няма милиция, няма нищо. Страх ги. Това точно един път извадени сабот.